Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Добър ден, уважаеми слушатели. Във времето за диспут, съгласно реда и условията на Българското национално радио за отразяване на предизборната кампания за народни представители във вота на 4 април, участие заяви доктор Емил Стоименов, водач на листата на политическа партия Алтернатива за българско възраждане в 27-ми многомандатен избирателен район Стара Загора. Той е тук, за да говорим по темата «Социална България», здравеопазване, доходи, данъци, пенсионна система, осигуряване. Аз съм Теодора Иванова. Добър ден, доктор Стоименов. Добър ден. Започваме с първия въпрос. Кои са основните приоритети в бъдещите здравни политики, заложени в платформата на политическа партия АБВ, които се очаква да отстоявате, ако станете част от 45-то Народно събрание? Сигурна съм, че въпросът ми не ви изненадва, защото темата здравеопазване е водеща, особено в последната година. Както казахте, темата здравеопазване е водеща и аз честно казвам съм изключително учуден, че АБВ е единствената партия, която говори за пълна реформа в здравеопазването. Защото ние видяхме до какво ни доведе настоящият здравен модел, който имаме в България от 20 години. Пандемията от COVID-19 само показа истинското му лице. Затова ние от АБВ предлагаме две основни реформи. Първата реформа е свързана с намиране на нов финансов модел за здравната система. Този финансов модел всъщност не е никак нов, който ние предлагаме, защото той се използва в 11 държави от Европейския съюз и той ще осигури пълно здравно осигуряване на населението. Към момента, по данни на НЗОК, почти всеки пети българин у нас е здравно неосигурен, т.е. не може да има достъп до безплатна медицинска помощ. С новия финансов модел, който ние от АБВ предлагаме, няма да се събират парите за здраве чрез здравни вноски, които много хора не плащат. Парите за здраве ще се събират през данъците, защото данъци чисто и просто абсолютно всеки плаща. Така ще постигнем 100% здравно осигуряване на населението чрез солидарен модел, какъвто всяка нормална държава би следвало да има, каквато считаме, че и България искаме да бъде такава. Второто основно нещо, което ние предлагаме от АБВ, е свързано с разделяне на заплащането на труда на лекарите от заплащането на стойността на лечението. Защо това е необходимо? Ще ви припомня, че само преди един месец гледахме един сценарий с 65 технически грешки, струващи 240 000 лева в правителствена болница в София. Този сценарий всъщност не се гледа веднъж месечно или веднъж годишно. Това е ежедневие за повечето лекари. Това става благодарение на това, че българските лекари, просто за да изкарат повече пари, трябва по някакъв начин да се опитат да финтират здравната каса, за да вземат по-високата клинична пътека. Като разделим заплащането на лекаря от заплащането на стойността на лечението, това ще спре. Но нека бъда точен. Лекарският труд е скъп труд. Той трябва да бъде достойно заплатен. Защото в момента това, което имаме, е подигравка спрямо лекарите. И защото в момента това, което правителството прави, чрез едно вдигане на заплатите на лекарите, което го има от 1 януари, то е временно. Само ще припомня, че когато се гласува вдигането на заплатите на лекарите за 600 лева, медицинските сестри 320 лева, на санитарите 120 лева, в последния момент на второ четене в Народното събрание бе прибавена една точка. И тя е, че това вдигане е за срока на извънредната епидемична обстановка. Тоест аз искам да предупредя моите колеги лекари. Това е предизборно вдигане на заплатите. Това вдигане на заплатите ще спре в момента, в който нямаме извънредна епидемична обстановка и това е записано в закона за бюджета на НЗОК. Всъщност, правителството през ноември месец постави една бомба с закъснител на едно следващо управление, което, когато дойде, ще трябва да върне лекарите към старата си мизерия. Затова ги призовавам. Не гласувайте за тези, които ви купуват гласа само до изборите, а помислете за бъдещето. Ние от АБВ предлагаме реформа в здравеопазването, която е в плюс както на лекарите и на служителите в здравната система, така и на пациентите. Имате
политика относно заплащането, да ви попитам за това как ще задържите обаче младите сестри, младите лекари. Вие самия сте млад лекар, вашите колеги. Недостига на кадри е основен проблем. Недостигът на кадри е основен проблем в здравеопазването, чисто и просто заради това, че в България не си струва да бъдеш лекар, не си струва да... или медицинска сестра. Не си струва да учиш 6 години и после да се чудиш какво да правиш с живота си, тъй като парите ти не ти стигат. Затова имаме и масово напускане на млади лекари и медицински специалисти от страната към чужбина. Заплащането на медицинския труд е основно нещо, което трябва да бъде коригирано, за да имаме качествено здравеопазване. Да ви въведа и в темата за по-малките болници. Споменахте преди малко голяма столична болница, но болничните заведения в по-малките населени места страдат чувствително. Точно това в момента е един проблем, който засегнах и миналата седмица. В столицата хората нямат никаква представа каква е суровата българска действителност извън жълтите павета. Българската действителност извън жълтите павета е следната и мога да дам пример от Стара Загора. Попадна ми един пост в една фейсбук група местна Старозагорска, в който една родилка и на родилка е бил даден списък с консумативи, които да се закупи преди да влезе да ражда. Сред консумативите бяха и кунци. Аз, честно казвам, наистина бях потресен. Това може да се... Аз публикувах скриншот от поста на моята фейсбук страница. Докъде сме докарали нищетата в българското здравеопазване, че да караме една родилка да ходи да си купува кунците? По-потресаващото, госпожо Иванова, беше всъщност, че отдолу имаше десетки коментари на други пациенти, които съветват и казват те откъде са си намерили точно тези консумативи, до коя аптека, на кой адрес, на коя локация. Ето този модел в здравеопазването ние е необходимо да спрем, защото затварянето на очите и казването, че всичко е наред, няма да ни доведе до никъде. И пак казвам, това не се случва в столицата. Това се случва извън столицата в държавните болници. Масово. И за съжаление, Старозагорската болница е един от печалните примери, в което на това ставаме свидетели. До момента област Стара Загора е винаги сред първите в страната по брутен вътрешен продукт и по средни доходи на населението. Основни заслуги за това е въглишната енергетика в комплекса Марица Исток, която сега има друг прочит в контекста на Европейската зелена сделка. Какви други възможности за повишаване на доходите в региона виждате ви от политическа партия АБВ? Ние от политическа партия АБВ сме, може би, единствените, които най-гласно даваме възможност на идеята за развитие на индустриална зона летище Стара Загора. Време е Стара Загора да има нова индустриална зона. И то не само в контекста на зелената сделка. Знаете ли, мен ме е срам, че само на стотина километра от Стара Загора в Пловдив в икономическа зона Тракия работят около 30 000 души, докато ние в Стара Загора се бием в градите с индустриална зона Загора, която е на площ от едва 115 декара и която практически не дава необходимата индустриална мощ на региона. Теренът на летище Стара Загора е 17 пъти по-голям от този на индустриална зона Загора. Там може да се създаде пълен комплект от услуги, които да привлекат нови и чужди инвеститори. Това може да бъде място на малкия, средния и голям бизнес от региона. Това може да стане един дигитален IT хъб, който да привлече IT фирми от цяла България, от цяла Европа. Там е място на високата добавена стойност в региона. Но нека да подчертая. Не можем да говорим за затваряне на комплекса Марица-Исток преди да имаме изградени предварително три неща. Първото, икономическа алтернатива, каквато ние от АБВ смятаме, че е индустриална зона летище Стара Загора. Второ, компенсации за хората, които няма да могат да се преквалифицират, които да бъдат съгласувани с синдикатите в диалог с тях. И трето, не може България да си позволи да изгуби място, откъдето идва 40% от електроенергията и преди да има изградена алтернативна мощност. Според експерти, аз не съм енергиен експерт, такава алтернативна мощност е АЕЦ Белене, която ако започне да се строи утре, ще може да влезе в експлоатация след десетина години. Затова казваме,
тези три условия трябва да бъдат изпълнени, преди да можем да говорим за каквато и да е зелена сделка. Защото останалото не е справедлив преход. Този преход би бил единствено и само в ущърб на целия регион, като не само на регион Стара Загора, а по данни на Българската стопанска камера, 100 000 души от три области са зависими по един или друг начин от съдбата на комплекса Марица-Исток. Затова трите стъпки, които казахме ние от АБВ, ще доведат в крайна сметка до едно позитивно бъдеще за региона. Ако искаме да направим такова, може да ни подкрепите, като гласувате за нас с бюлетина номер 6. И последният въпрос. Предизвикателство пред пенсионната система у нас е застаряващото население на България. Какви мерки ще предприемете за справяне с демографския срив? Ние от АБВ виждаме демографският срив и решенията му в два основни аспекта. Единият аспект е здравният аспект и той е свързан с профилактиката на заболяванията. Знаете ли, България е абсурдният лидер в Европейския съюз по брой хоспитализации и същевременно лидер, ама наобратно, по продължителност на живота. Това са две взаимно изключващи се неща. Ние от АБВ ще направим фокус върху профилактиката на заболявания, които биха могли да бъдат излекувани, за да може да се удължи продължителността на живота на по-възрастното население, защото в момента то е оставено на произвола на съдбата. Това е първият основен аспект, с който ние можем непосредствено и бързо да се справим с демографската криза. Вторият основен аспект е това как ние да накараме всъщност младите хора да имат повече деца. И нека да ви кажа от гледната точка и от камбанарията на един млад човек. Младите хора не е, че не искат повече деца. Защото по-възрастните казват, едно време имахме по 3, по 4, вие сега не щете, гледате само себе си, имате едно. Ами не е така. Просто младите хора искат да изградят достойно бъдеще за това тяхно едно дете. И просто нямат финансовата възможност за повече от едно дете. Затова в програмата на АБВ всъщност е залегнало и едно предложение, и то от 2 години насам е последователна политика на партията, което да подкрепи отговорното родителство и тридетния модел в страната, като държавата финансира 30 000 лева от кредити за жилища на младите семейства, които имат поне 10 години трудов стаж и имат и двамата родители завършено средно образование. Това не би натоварило бюджета, защото тези кредити ще бъдат разсрочвани във времето. Знаете, обикновено кредитите и ипотечните са по 20-30 години, но една такава помощ би стимулирало младите хора, защото тя ще се отпуска само при трето дете, когато се роди, тя би стимулирала младите хора да изграждат точно тридетния модел. Това са двете решения на АБВ, които виждаме. Стимулиране на тридетния модел и профилактика и здравеопазване за възрастното население. Благодаря ви за този разговор, доктор Стоименов. Госпожи и господа, във времето за диспут, определено според реда и условията на Българското национално радио за отразяване на предизборната кампания за народни представители във вота на 4 април по темата «Социална България. Здравеопазване, доходи, данъци, пенсионна система, осигуряване» участие взе доктор Емил Стоименов, водач на листата на политическа партия АБВ в 27-ми многомандатен избирателен район Стара Загора. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме с програмата на Радио Стара Загора. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.